Следим какво се случва на политическата сцена у нас. Очакваме да научим и кандидатът на ГЕРБ СДС за местните избори. Това, както разбрахте, няма да се случи през днешния ден. Скоро обаче ще бъде обявено. Гледам и водещите заглавия от изявлението на Бойко Борисов. Безспорно това е един от акцентите. Кандидатът на ГЕРБ за кмет на София ще ви хареса. Нестандартно решение. Излучихме ви това изявление на Бойко Борисов преди минути. Междувременно депутатите продължават да работят в парламента. Всеки момент виждам вече и моите гости, които идват тук да вземат своите места в студиото. Здравейте! Казвам на Даниел Стефанов, който е политолог, и доцент Александър Христов. Здравейте. Освен PR-експерт, ще го представим и като част от Центъра за анализи и кризисни комуникации. Не случайно ви представям така, доцент Христов, защото ми се иска, освен актуалните теми, свързани с протести, които приключиха, подписани споразумения, меморандуми, да сложим на масата фокуса местната кампания. Как върви неформалната кампания в момента за местните избори? Ако се вгледаме конкретно в София, виждате ли вие така грешки, които ще дадат своите отражения на резултатите? Виждам от комуникационна гледна точка повтарящи се неща. По-неизвестните кандидати биват обявявани по-рано. Нещо напълно нормално. Борис хода очака на ГЕРБ, до последния обаче момент. Да, хода на ГЕРБ. Винаги. Той винаги го прави това нещо. Единият път, когато ставаше въпрос за президентски избори, предложи кандидат Цецка Цачева. Нарочно толкова късно, защото може би беше ясно, че всеки следващ ден популярността ще пада, както и се случи. В ситуация бяхме тогава, когато необявения кандидат имаше повече проценти, отколкото обявения. Тогава всъщност печели Румен Радев първия си мандат. Това беше първия мандат, така че сега има някакви заявки за изненадващ, симпатичен ход от една страна. От друга страна пък той умее да мобилизира, видяхме го по последните президентски избори, умее да мобилизира популярни публични личности, които да станат за него. Така че добре, ще видим. Господин Стефанов, вие какво виждате в този ход на ГЕРБ? Да, имаме една аналогия, която е възможно да правим. Не знам обаче доколко е същинска аналогия с президентските избори тогава, когато ГЕРБ излъчиха Цецка Цачева. Или в случая имаме пак нож с две остриета, обаче сякаш повече позитиви за ГЕРБ в тази ситуация. Тъй като нямаме пък друг кандидат, който да е ясен. Аз мисля, че две неща. Ясен имам предвид като позитиви, които обира в момента, като вече е ясен кандидат. Аз мисля, че има две неща, които карат ГЕРБ и Борисов да бъдат късно кандидата си. Първото е, че се вижда, че кампанията на всъщност на обявения кандидат на Продължаваме промяната и Демократична България не се справя добре с кампанията си до тук. И според мен Борисов и ГЕРБ са направили тази сметка, че колкото повече го оставят сам на терената, толкова по-дълго ще изпитват тези трудности. Защото в момента нямаме дебат по градски теми. В момента, в който се появи някакъв друг кандидат, кандидата на ГЕРБ, този дебат ще трябва да започне. А в момента дебата виждаме, че единствено върху това дядо, баща, ДС и така нататък. Там, за съжаление, този кандидат трябва да кажем, че няма нито една вярна стъпка. И съответно ГЕРБ се направи сметка, че колкото по-дълго това продължи, толкова по-добре за тях. От друга страна, мисля, че това късно обявяване и вече виждате как медиите го следите минута по минута. Вчера Борисов, извинявайте, че ви прекъсвам, обаче пред камерите и микрофоните в парламента каза, звъни ми една баба и казва, дайте, дай го този кандидат за кмет, че всяка вечер се говори, кой е той. Такова внимание има в това име, че той дори да издигне някой, който се казва Иван Иванов, например. Да. Вече всички ще знаят, че кандидата на ГЕРБ Иван Иванов, колкото и неизвестен да е той, колкото и незрачно име да има. Той казва, да вече ще бъде той много. Той вече е разпознаваем, защото очакването е толкова голямо, че всеки ще се интересува кой е той. Добре, доцент Христов, точните думи на Борисов са кандидатът на ГЕРБ за кмет на София ще ви хареса. Нестандартно решение. Дайте да поспекулираме малко в каква посока можем да търсим това определение за нестандартност в един кандидат за кмет. Сега виждахме кандидат за премиер, професор Николай Габровски, което също можем да наречем в някакъв смисъл нестандартно решение, защото той не е член политик на ГЕРБ, не е политик, а е напротив доста сериозен лекар. Някакъв такъв тип човек би трябвало да очакваме, според мен. Някакъв такъв, за да може естествено той да продължи да трупа Борисов имиджовите си позитиви и в същото време видяхме, че той умее да мобилизира. Така че, според мен, предвид това, което казва, би трябвало да очакваме такъв тип личност.
Колкото до кампаниите, естествено, че те много отдавна са започнали с заявките на. Затова казвам, че сме в неформална такава, да. И предстои да влезем в Много отдавна са извадени шпаги от ляво, от дясно и така нататък. Атакуват се по различни поводи и така. Кандидатите обаче имат една много ясна посока, в която трябва да вървят, особено Васил Терзиев, който е единственият и най-рано обявеният такъв. Има хора, които го харесват. ДС, МС, няма значение. Те го харесват и ще гласуват за него. Има хора, които заради ДС, МС няма да гласуват за него. Има една огромна маса от хора, които не знаят за съществуването му. Защото ние живеем в една среда, в която казваме, той е успешен предприемач, ама ние знаем. Има и хора, които са, така да кажем, в по-крайните квартали, пред които той трябва да се представи. Това е истинската работа на кандидатите. Рано ли беше представена кандидатурата на Васил Терзиев? Грешка комуникационна ли е това? Или зависи как се отиграе кампанията и начина на водене на кампания? От тази гледна точка точно на време. За да може да има време да достигне до тези хора, които не знаят за съществуването му. И от гледна точка за какво беше употребено времето? Рано. Но от гледна точка за това в какви разговори се налага да влизат, което е неизбежно при положение, че той има такава биография, то не е рано. Просто разговора, ако иска да успее неговата кампания, трябва да бъде изместен. Господин Стефанов? Аз мисля, че ако се върна вашия първи въпрос за кандидата на ГЕРБ, мисля, че този път кандидата на ГЕРБ ще има една съществена характеристика и тя ще бъде, че той трябва да бъде прият от кръговете извън ГЕРБ. Защото проблема на Цецка Сачева беше, още самото издигане, според мен беше ясно, че тя може би ще успее да събере гласовете на твърдите привърженици на ГЕРБ, което тя не успя всъщност, но тя ще има съществен проблем с гласовете извън ГЕРБ. В момента, мисля, че след проблемите на Терзиев, ГЕРБ смята, че те имат шанс да спечелят София, което не знам колко е реалистично, но влизат в тази игра. Според мен преди това те не смятаха да играят много сериозно за кмет, щяха да се съсредоточат върху общинския съвет, докато сега смятам, че един кандидат, с който се надяват, че имат шанс да влязат в битката за кмет. За да го направят това, те трябва да извадят кандидат, който да може хем да вземе гласовете на ГЕРБ, хем да може привлича гласове извън ГЕРБ. И в този смисъл смятам, че... Това е нестандартното като определение от Борисов. Смятам, че там една-две кандидатури, които до момента се споменават, няма да са те, освен ако нещо не се е променила стратегията в движение. Продължавам да питам политическите наблюдатели като вас, отхвърляте ли категорично вече към днешна дата липса на кандидат от страна на ГЕРБ? Подкрепа за професор Вили Лилков. Прекалено големи заявки вече си дадени от страна на ГЕРБ, за да се стигне до такава стъпка. Сега Борисов е, с извинение, днеска е така, утре иначе. Така че не. Всяко решение предпоследно имало е такива ситуации. Имало е такива ситуации, но предвид заявките, предвид разговорите, предвид самите неговата комуникация, едва ли ще се стигне до там. Аз лично не мога да изключа и такова решение. Партията се концентрира единствено върху битката за Общински съвет, което практически ще сложи кмета под доста сериозен контрол, който и да е той. Но пък не си представям как партията спечели в последните избори, няма да издигне кандидат за кмет на София. И още нещо на финала на нашия разговор, тъй като сякаш се пропуска кандидатурата на Ваня Григорова, чисто в анализите. Доколко тя носи заряд, да разсъждаваме, да обере негативен вод, да обере вода на синдикалистите. Тя идва от КТ Подкрепа. БСП се обединиха около нея. Това е кандидата за София. Говорих си наскоро в неформален разговор, че всъщност това може, получих такова мнение странично, че това съвсем спокойно може да е една от кандидатурите, която да стигне до балотаж. Как ви изглежда този сценарий? Реалистичен или по-скоро не толкова? Това е в сферата, разбира се, на спекулациите и прогнозите. Да. Аз мисля, че трудно мога да се говори за балотаж, защото все пак на балотаж отиват двама. Сега, синдикалисти, вие познавате ли синдикалисти? Защото аз не познавам. Извън тези, които идват при вас. И
които гласуват по този начин. Мисля, че времето на тая силна връзка отмина. Така че за нея наистина остава една част от избирателите, които са силно критично настроени, в някаква степен антисистемни, mm-hmm. но не съм сигурен, че този вот има място на местни избори, първо. И второ, не съм съвсем убеден, че, че кандидатката е автентичен изразител на това. Тази жена е фойерверк. Много повече шумотевица около нея, отколкото нещо реално. Много трудно това може да бъде превърнато в реални гласове. Тук ключови въпрос е доколко лявомислещите хора ще застанат зад нея. Да кажем, че някаква част ще застанат. И вие казахте, стана въпрос за негативен вод. Доколко този негативен вод няма да отиде другаде. Друг е въпросът, че тази жена говори ужасно много глупости и до деня на изборите може сама да направи, как да кажа, за себе си някакви, да натрупа някакви негативи, които да не може да преодолее. Господа, благодаря ви. Първо ще видим представянето на отделните кандидати, какво ще бъде и какво отражение ще има това представена риторика по време на същинската кампания за местните избори. Ще ви поканим отново и, разбира се, остава отворен въпроса, кой ще е кандидатът на ГЕРБ. Очаквам наистина до близките дни вече да знаем окончателно. Ако не се лъжа, 26 септември е финалната точно, дата. Коментирахме и така, че време почти не остана. Днес е 21 септември. Да. Значи до 5 дни... Щът не щът, ще трябва да кажат кой ще бъде той. Благодаря ви много, господа.